През 2013 година Porsche празнува 50-я рожден ден на модела 911, а на автосалона в Женева показва новото трето поколение 911 GT3. Автомобилът е разработен на изцяло новата платформа 991, като едно от основните нововъведения е скоростната кутия с два съединителя, позната като Doppelkupplungsgetriebe. Това е първото 911 GT3 с PDK, която има една характерна особеност при модела. При ръчно привключване с лоста, бутате напред, за да свалите предавка и дърпате назад, за да качите. За разлика от моделите Carrera, например, при които е обратното. Този белег подчертава състезателния характер на автомобила. Друга иновативна система с дебют в 911 GT3 са завиващите задни колела. С тях, макар 991 да е осезаемо по-голямо от предходното 997, управлението му е още по-динамично. Нов е и моторът. Да, атмосферният 3,8 6-цилиндров боксер вече няма общо с работата на легендарния Ханс Мецгер, но мощният 475 конски сили агрегат се развърта до магическите 9000 оборота в минута, а гласът му е дори още по-металически и плътен. Звук, който между другото не идва от триещите се части, а от всмукването на самия въздух. Истинска наслада за ухото. Въпреки състезателния си характер и бързината си 3,5 секунди от 0 до 100 и 315 км максимална скорост, този екземпляр има удобства и за шосейно каране, като например система за повдигане на предната ос, круиз контрол и дори подгрев на иначе най-спортните възможни за модела седалки. Колата е поръчана също с 90 литров резервоар и високо ценения пакет Клуб Спорт. Конкретният екземпляр е с първа регистрация от януари 2016 година и е на под 30 000 км. Отговаря на строгите изисквания за качество на програмата Porsche Approved и ако го направите ваш, освен че ще ви кара да се усмихвате непрекъснато, е сигурно едно. Всеки път, когато се отдалечавате от него, ще искате да се обърнете за още един последен поглед.